които молим, Господи, за това, че днес сме тук, татко. Ние те молим, Господи, чрез силата на Твоя свят Дух, Господи, да дойдеш, Господи, да ни умиеш, Боже. Както каза Петър, Господи, окъпи ни целия, Господи. Молите да ни окъпиш в помазанието си сега, Господи. Да изтелиш, да освободиш душите ни, Господи, живота, който живеем, Господи. Всеки ден в Него Ти, Господи, и болести, Боже. Аз сега те моля, Господи, чрез силата на Святия Ти Дух, Господи, да минеш от сърце на сърце, Господи. Докато аз грешника издига Твоето свято име, Боже. Нека Святия Ти Дух да мине, да изцелява, да освобождава, Татко, в името на Исус, Господи. Dusza tam